Познавам смело момиче, в морето вперило взор. Народа свой тя обича, баща и с нея е горд. Ваяна, слушай, знаеш коя си ти? Значи историята е вярна. Историята сега започва. Отвъд нашия риф дебне черна прокоба. Ваяна, чуй зова на океана. Намери Мауи, върни сърцето на Тефити и спаси всички нас. Мауи? Полубог на вятъра и морето? Герой на мъжете. А? Титлата ми е Мауи, разноликият полубог на вятъра и морето. Герой на мъжете. Ха! Опа! Също и на жените, мъже и жени. Благодаря. Моля. Този юли Вятъра литва. Помогни ми. Не отивам на мисия с просто смъртна. Моят остров, моят народ. Ще загинат, ако не успеем. Океанът избра мен. Избра и теб не случайно. Слушай, принцесо, трябва да прекосим цял океан пълен с ужаси. Не съм принцеса, а дъщеря на вожд. Водачът на моя народ. Аз съм Ваяна! Готова ли си да станеш герой? Хайде да спасим света. Пазя ти гърба. смелата Ваяна. Какво? Имам нещо на зъбите ли? 10 юли в кината.